Благодаря, госпожо Председател. Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми народни представители! През последните години се наблюдава известна динамика в основните показатели за употребата на наркотици в България, което съответства и на общите тенденции в Европейския съюз. В резултат на други проучвания пък може да посочим, че около 380 000 български граждани от 15 до 64 години имат поне една употреба на наркотик през живота си. Голяма част от учениците, 85,3%, са пили алкохол поне веднъж в живота си. 77,7% от всички анкетирани пък са пили през последните 12 месеца, а голяма част от тях са употребили алкохол и през последния месец. В крайна сметка около 2/3 от гимназистите са употребили алкохол през последните 30 дни. Това само показва, че алкохол наистина присъства масово в живота на български ученици, както впрочем и на българина като цяло. Малко над половината, под половината по-скоро, 46% от изследваните ученици са пушили през последните 30 дни, 50,7% през последните 12 месеца, 61% поне веднъж живота си. Ясно е, че е необходима превенция на всички тия зависимости. Хубаво е, че в Закона за здравето изрично са посочени дейности за въздействие върху рискове за здравето фактори и в член 53 на Закона за здравето е записано: министърът на здравеопазването и други компетентни държавни органи са задължени съвместно с неправителствените организации да създават условия за ограничаване на тютюнопушенето, злоупотребата с алкохол и недопускане употреба на наркотични вещества. И дейностите по тази превенция се осъществяват чрез национални програми за ограничаване на тютюнопушенето, злоупотребата с алкохол и недопускане употребата на наркотични вещества. А още по-хубаво е, че в този закон е оказан един от източници на средства за обезпечаване на тия дейности. В същия този член 53 се казва: едно на 100 от средствата, постъпили в републиканския бюджет от акцизите върху тютюневите изделия и спиртните напитки, се използва за финансиране на националните програми за ограничаване на тютюнопушенето, злоупотребата с алкохол и недопускане употребата на наркотични вещества. И въпросът, на който трябва да отговорите, господин министър, е: какъв е размера на средствата, получени от Министерството на здравеопазването за 2015 или 2016 година по Закона за здравето и как са разходвани тия средства? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Гьоков. Заповядайте, министър Ананиев, за отговор. Благодаря, госпожо Председател. Уважаеми народни представители, уважаеми господин Гьоков. Основен приоритет в работата ми като министър на здравеопазването е свързан с подобряване обхвата, качеството и ефективността на дейностите, свързани с профилактиката и промоцията на здравето на гражданите, включително и дейности за ограничаване тютюнопушенето, злоупотребата с алкохол и недопускане употребата на наркотични вещества. Подчертавам, че освен по бюджета на Министерството на здравеопазването и чрез бюджета на Националната здравноосигурителна каса се разпределя значителен ресурс за профилактика и наблюдение на социално значими и често срещани заболявания. Редица междусекторни политики, свързани с работата и на други министерства и общини, реализират дейностите в тези области и направления. Изброявам всичките тези направления на разходване по институции, за да ви припомня, че този вид разход не се извършва само и единствено от бюджета на Министерство на здравеопазването, но и от други институции. Що се отнася до Министерство на здравеопазването, за дейностите по член 53, алинея 3 от Закона за здравето, ежегодно се осигуряват средства по видове дейности и програми, както следва. За бюджетна програма «Намаляване търсенето на наркотични вещества», в която се отчитат разходите за Националния център по наркомании и дейности по Националната програма за изпълнение на плана за действие на Националната стратегия за борба с наркотиците. Централни доставки на лекарствени продукти за психически и поведенчески зависимости. Дейности по Националната програма за превенция на хроничните незаразни болести, които включват и дейности, насочени към ограничаване на тютюнопушенето и алкохолизма. След приемането на параметрите по бюджета на Министерство на здравеопазването за 2018 година, ще се направи разчет и разпределение на средства за 2018 в тези направления на дейност в съответствие с приоритетите за развитие на сектора през следващата година.
Благодаря за вниманието. Благодаря ви, уважаеми господин Ананиев. Заповядайте за реплика. Господин Гьоков, имате думата. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми народни представители. Господин министър, вие така някак си много ловко избягвахте да цитирате цифри. Аз ще ви кажа обаче, по закон 1% от акциза върху цигарите и алкохола трябва да се използва за превенция на зависимостите. Това е го и решил законодателя. Малко ми е стара информацията, която ще ви представя, но те и за 2016, може би и за 2017 година средствата ще са същите. Значи, средствата за 2015 постъпили в републиканския бюджет от акцизите за тютюневи изделия и спиртни напитки въвлиза на 2 милиарда 360 милиона и 500 хиляди лева. Значи сам там се движат. Това означава, че в Министерството на здравеопазването или пък, както казвате, и в други институции, които се борят с зависимостите, е следвало от Министерството на финансите да се отделят 23 милиона 605 хиляди лева. За финансиране на тия национални програми, за ограничаване на тютюнопушене, злоупотреба с алкохол, недопускане употреба на наркотични вещества. Здравното министерство не си ги е поискало. Аз сега този въпрос е към вас, вие сте отскоро министър и се надявам да промените това нещо, но значи ние си имаме национални програми за ограничаване на тия зависимости или за намаляване на влиянието на тия пороци върху българското население, но аз според мен са недофинансирани. Между другото, от тия пари се финансират и дейностите на общински съвети по наркотични вещества. Законът за здравето е в сила от 2005 година и вече 13-14 години тези пари не се отделят за това нещо. Не ги отпуска в разрез с закона Министерството на финансите. И аз не мога да правя сметка така груба, но към 240 милиона са за тия 14-15 години. Нали си представите с тия 240 милиона какво може да се направи в посока на предотвратяване на тия профилактика и на тия зависимости. Сега много може да се говори по въпроса. Аз ще ви кажа няколко неща. В момента се нарушава българския закон за здравето. И както преди време Симеон Дянков, когато беше финансов министър, не отпущаше в разрез с член 100 от Кодекса за социално осигуряване индексация за пенсиите и нарушаваше закона, сега така се нарушава 15 години и този закон за здравето. И аз си мисля, ако смятате, че този 1% е много, дайте законодателно да го намалим, ама се излагаме. Първо законодателя е решил и сме казали 1%. Сега казваме, че е много. Дайте да променим закона и да кажем на обществото, че тия пари са много и да ги направим по-малко, но да се знае, че са за това. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Гьоков.